програми е за цялостно престрояване на всички градини с етернитови панели. Те бяха общо 18, останаха към този момент само 3, по които работим. Искам специално да покажа проекта на градината, който е дарение от архитект Сравков. Благодаря ви. Виждате, че само след няколко месеца тук на мястото на старите етернитови бараки ще има двуетажна, прекрасна детска градина, истински дворец на децата с две нови групи. Така че с тази детска градина всъщност работим по две от нашите много важни политики. Първо, разбира се, увеличаване на местата в детските градини и предоставяне на здравословни, модерни условия за децата. И второ, тази детска градина се предвижда да се отоплява с термопомпа и също така с котел на пелети, т.е. изцяло в отговор на опазването на околната среда.